Здравейте на всички, добре дошли, драги зрители, в това видео, което го правим единствено и само за да ви напомня за тези от вас, които не са се абонирали все още за Facebook страницата на канала, че до вечера на стрима на CodeStonalTanks, който е на www.twitch.tv/doomnotanks и започва от 8:30, някъде към 9:30, ако нещата са както трябва, се развиват както трябва, ще се караме и ние заедно с Voxy, за да разсъкаме коя е грешка. Грешката, към която чувате там приятна музичка, този приятен саундтрак, Елен е Блуд. Ето къде някъде трябва да пише и пене, Блуд Парти. Ако се време и ако и Мани има време да дойде, ще станем четиримата, ще станем мега сцепана. Грешката е много добра. Те от вас, които са гледали първи и втори епизод на играта в моят канал, имат някаква представа за какво и да е реч. За останалите елате на стрима да гледате. За мен ще е огромно удоволствие отново да се забъркаме с CodeStonalTanks, с Voxy. Както казах, ако и Мани дойде, ще бъде още по-забавно. Така че много смях, през сълзи и много кръв, и много зомбита, и много препятствия, и паданки, и умиранки. Кога? До вечера. 8:30 започва стрима. Аз съм там най-вероятно в чата. 9:30, ако всичко се развива както трябва, ще се забъркаме в Banner Blood Party. Това беше всичко от мен. Очакваме до вечера. Чао, чао!